Неволята – трейдингът, който не всеки вижда. Тази книга е увлекателен разказ за пътя на човек, който се опълчва срещу предизвикателствата на изпитанията, през които му се е наложило да премине в борбата с коварния рак. Книгата е написана като форма на реванш, най-вече пред самия себе си. Тя е изповед на човек, който е убеден, че може да направи още нещо повече в областта, на която е посветил последните 15 години от живота си. Обединяващата нишка в целия текст на книгата е мотивът за неволята, въведен чрез българската народна приказка и използван като философска рамка. Авторът говори с читателите си бодро и открито, без претенции за меродавност и кани читателя сам да избира какво е полезно за самия него от мъдростта на жизнения път и от практическите умения, споделени в книгата. Това превръща книгата в универсално четиво и за хора, които търсят път към своето духовно усъвършенстване. Авторът е трейдър на финансовите пазари – FX Forex. Професия, която, както се оказва, му дава допълнителни сили и мотивация за победата над болестта. Споделеното в книгата е изградено върху реален житейски и професионален опит. Оформял се през години на наблюдения, грешки, съмнения, вътрешни конфликти и бавни, но дълбоки прозрения и практически изводи. Книгата «Неволята» – трейдингът, който не всеки вижда, разглежда търговията на Форекс пазарите като дълъг процес на обучение и себепознание, в който победите и загубите са съществена част от опита, а контролът над риска е преди всичко контрол над собствените ни емоции и дисциплина. Книгата не е наръчник, не е система или стратегия и не обещава гарантирани резултати. Това, което обаче тя обещава, е осъзнатото преосмислене на някои житейски принципи, както и процеса на самия трейдинг. Книгата е вдъхновяващ разказ за философията на човешката целеустременост и холистичната пазарна психология. Разказ, който носи в себе си оптимизъм и мотивация за успех. Книгата е подходяща за начинаещи трейдери, както и напреднали такива, които вече са осъзнали, че пазарът не се побеждава, а се разбира, и че най-ценните уроци идват не от трейдинга сам по себе си, а от начина, по който човек се променя, докато работи пред мониторите. Авторът е мъж на 67 години, по образование е физик и е извървял досегашния си жизнен път в различни страни и обстоятелства. От 2004 година авторът живее в Монреал, Канада, заедно с семейството си. Това е първата му книга, но в миналото е имал публикации в специализирани списания и вестници в България и Канада. Към читателя благодарим за вашия интерес. В България електронната версия на книгата е достъпна на уебсайт. След покупка ще получите автоматичен имейл с линк за изтегляне на EPUB файла на книгата. При въпроси, мнения или забележки можете да се свържете с автора на имейл адрес.